на читалище Братя Милодинови в Княжево. Може би те ще представят след представлението, така че приятно гледане. Хора! Къде сте? Къде сте, хора? Къде сте? Мълчили ли сте бял или сме стирани като наговори? Разказва ти каквото си видял или безмълвно с бъдещето спори? За обич ли говорите или за безпаметна омраза? За радост и душа отваряш и разтързани от тя страда. Видя ли в него живота си до тук? Прозяри бъдното, което те очаква. Устните мълчат. Без звук душата пълни ли с нежна ласка? Мълчили ли сте бял или сме стирани като наговори? Отдавна ли си ти живял? Сега ли всичко се повтори? Ние сме войници и вървим напред. Ние сме войници и вървим напред. Леви, десни, леви, десни, вървим напред. Леви, десни, леви, десни, вървим напред. Вървим. Стрелите в колчаните хванаха прах. С поглед степта мъртва следим. За живота на Ондрова дим. Храната е кът, водата е малко. Стадата, забурени с облаци, прати решо яди, кръжащи на тях. Йонгън откален насред блатата с детска гълчава, с човешкия шум, приютил ни за миг, прегръдката кална ни дава посока. Пак да вървим. Конете просилват и сбруите хапят. Мехове тук, там злокобно свистят. Водата клокочи от тласа си мощни, но уморени вече ръце. Брегът приближава, но имаме още. Пътеката стръмна, по нея пълзим и търсим с поглед високото горе. Какво ни очаква? Къде ще вървим? И пред нас простор необятен, поля и гори. И птици в небето просторно, облени в лъчи. В умиление ние стоим. Това е. Тук ще строим. Високи сини планини, реки и златни равнини, небето като коприна, това е моята родина. Небето като коприна, това е моята родина. Тя не се били умотак. Питавайки стария си дом, направи преславен българ дом. И по-двата са славни дома, след като измериха земята, и от самата среда му на могилата, до стария ми дворец, имаше 20 хиляди растега. И до Дунав имаше 20 хиляди растега. Самата могила са славна и след като измериха земята, направи този надпис. Човек е добре да живее, умира. И друг се ражда. Нека родените по-късно, като гледат този надпис, да си спомнят за онгове, който го е направил. А името на Архонта е Муртак, Кайниш Бири. Нека Бог да го дослуи да преживее 100 години. А в началото бе словото, тлакно, свеливо, потайно. Изригващо често вокално и огнено палето чувство. Седне. Ленливо отпуснато влачите себе си случките, за да потънат и двете в блатото на забравата. После дойдоха и знаците, прощящи към шикно заоблени някакси с форми, говорят, без думи разказват, проточват се дълго, но сами нищо не казват. И ето полека събудиха братя. От тясна пътека вървяха словата ми. И буквата звук бе, и звукът си е буква, и речта си тече сякаш бретено преде. И всичко е лесно, словата са ясни. Те букви поред се разбират прекрасно. И словото мигом се запечатва в книга. Запечатано там, то ръце не извива. И лека по лека пресушава се блатото. И по-лесно човек приеме познатото. Загръбени дни извика при себе си годините тежки преосмисли съдбата си. Сухото блато изкочи за правата. Понякога кална, половинчата, не цялата. Но нейната дума не беше последната. На буквите азбуката.
тя е победната. От кога се мирува майноже зора зазорила, мила моя майноже зора зазорила. От кога се мила моя майноже войска завъргала, мила моя майноже войска завъргала. Отиша, мила моя майноже, на Софийско поле. Мила моя майноже, на Софийско поле. Боя правя, мила моя майноже, за Христова вяра. Мила моя майноже, за българско. Е ново, аз стои венец. И вдигам те с листа и викам високо. От днеска нататък българския род история има и става народ. Четете, а знайте, и ние сме дали нещо на света. Не си славяни книга да четат. И кога викат българин обесно, да се гордеем с това име честно. Нека наш брат знае, че Бог е велик и че той разбира български език и че е срам за всякой, кой се отрича от своя си рода и при други тича и своето име и Божия дар да захвърля безумно като един твар. Горко вам, безумни овци заблудени, с чужда отрова, що сте напоени. Дет се срамите от вашия брат и търсте пищя в чуждия разврат и ругайте грешно бащини кости и нашите нрави, че те били прости. Та не нашето племе срам на нас я вам. О, безумни люде, вие сте немосрам. Четете, знайте, що стари години по те земи славни вършили дедини, как с много кралства имали събран и била велика българска държава, как свети Борис покърсил се преслава, как цар Асен тук храм въградил и дарове пращал, кой бе Самуил, дет си изгуби душата в ада, покори до Рацио и влезе в Елада? Кой бе Иван Рилски, за чието свети мощи чудеса се слагат? И до тоя ден и още, как се крум преслави Никифора би, изчерепа му руйно вино пи, как Симон цар урдите прогони, от Византия приемал поклони. А той беше учен, философ велик, и не се срамеше от своя език, и кога нямаше кого да надвива, той пишеше книги, за да си почива. Нави моята книга, тя е вам завет. Нека се преписва и множи безчет и пръска по всички поля и долини, де българин страда, въздиша и гине. Тя е откровение, Божа благодат. Млади прави мъдър, стари и млад, който е прочитан, няма да се каже. И колко песни книг изпяти пред бъдника и празничните дни, успя перото да запише и листа бял да се храни. Хвала ви, братя песносборци, целувам вашите ръце. Ей, народ поробен, що си тъй заспал? Ей, народ поробен, що си тъй заспал? Ил живот свободен, теб не ти е мил. Ил живот свободен, теб не ти е мил. Човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазна и да търси мир. Моята съвест и днеска ми говори, това расо черно ще носи отгоре,
Не ме повиряя в тия небеса. И когато в храма дигна си гласа хим да пея Богу, да измоля рая, мисля, че той слуша тия штори дат в тоя толкова учебни живот нетърпим. И моята молитва се губи като дим, и Господът сърдит си затуля ухото на Светата песен и Херовикото. Мисля, че вратите на небесния рай, накъде извеждат, никой ги не знае, че не таз килия извожда нататък, че светът шумен пътят е по-кратък, че сълзите чисти, че вдовишки и плач, че потът почтени и на прости орат, че благата дума, че правото дело, че святата правда изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена с Кришна на някой клетник, са по-мили на Господа вишни от всички химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук, на този свят, има един ближен, има един брат, от кой се склетва монахът отказа, и че с цел по-висока Бог ни тук показа, че не с това расо, не с таз брада, мога да отмахна някоя беда от тонящо страда. Мисля, че канонът мъчно ще направи да замокне стонът, че ближния има нужда не в молитва, а в съвет и помощ, когато залитва. Мисля, аз и още, че овчарят същ, с овцете живее на пек и на дъжд, и че моите братя търпат и го страшно, и че аз нямам нищо, и че ту е грешно, и че ще е харно да остава вече таз килия тиха от света далеч, и да кажа тайно две-три думи нови на унес, що влачат тежките окови. Рече и изглед. 9 години той скита се сам, без сън, без дом, без покой. Подвъркъчно чужди и под име ново и със сърце порасло и за кръст готов. За 2 следи снега, все към Къкрина, прави нататък. А над тях белокави и жълти звезди, позлатени очи на предател. 2 следи снега. В най-дълбокия сняг. 5 столетия трупа в духите, скрил до покрив къщя и сълби, той все пак не успял да затрупа следите. 2 следи. Там снегът и до днеска кърви. Еш, навярно човекът е куцал. Знаел той, имал много път да върви. От въжето до моите вънки. От султанския съд чак до моята душа. Път мъчителен, славен и трескав. Как би могъл човекът да мине по него пеша, пък дори да се казва и Левски? Как е минал по него с раздадена кръв, с дух раздаден и сетне възкръснал, пък не човек да му казва лъв, не апостол, дори Бог да е кръстен. 2 следи снега, от Султанския съд, чак до нашите души. Покажи ни, пресветли апостоле, как по следите ти пресни да минем, за да стигнем твоя върховен живот и да върнем дългът ти грамаден. 10 връща взел заем от своя народ, ти с тях си записал тефтела жесток. Тях си купиш маслинки, бях гладен. О, майко моя, родино мила, защо те е жал, те е мил, плачеш, гарване е. И ти, птицо проклета, на чий гроб там те е грозно, грач. Ох, знае, майко, ти плачеш, затои, че ти си черна любиня, затои, че твой свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Очи, там близо град София стърчи, аз видях черно бесило, твой един син България, вици на него с страшна сила, карва над крачи грозно. Зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищат децата. Зимата пее своята сладка. Вихрове гонят тръгва в и мраз, и плач без надежда. Навяват на теб скръп на сърцето. Всеки има своя Юда и редом с него в пътя си върви.
живота няма просто чудо. Той Юда, после ще се появи. А ние стоим пред нашата светиня и я обличаме в раша. Светец ли е? Или свещено бе това, което в душата му гореше и донесе нашата свобода? Не знаем гробът му къде е. Но всяка длан земя е все свещената земя, в която го положиха спокоен, не мъртъв, а жив сред нашата свобода. Какво от той, че някой го предава? Какво от той, че някой не признава? За тези, които са пред него с цвете в ръка, земята, в която е положен, завинаги ще си остане свещената земя. Чуй, народът е. Какво е чудо, чудо станало от тая пуста момина клисура. Пустите клисурци станали московци, а панагюрци донски казаци. Топове им бяха черешови дърве, разява байрак райна княгиня. Пустите клисурци станали московци, а панагюрци донски казаци. Нека носим йос срамо по челото, синдрома крича, следи от теглото. Нека спомен лучи от дни на позор, да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрече историята, век, нека е трагичен името, нека. Беласица стара и нови батак, в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмех и обидни струшените окови, и тирите стигни, повърта ни още от хумота стара. Нека та свобода да ни бъде дара, нека. Шипка, три дена младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12-ти път как гъсти орди лазат турвата дива и талая стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк пред рояк. Чураман безумни сочи върха, пак и вика търчете. Там осараите и ордите търсят бикове, сърдити. И Аллах гърмовно въздухът разпра. Върхът отговори с другими. Ура! И сноп дъж, куршуми, камъни и дърве. Дружините наши оплъскани с кърви, пушкат и отблъскат без сигнал, без ред. Всеки гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи. Един враг повече, мъртъв да положи. Пушкалата екна, турците реват, насипа налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завъртат. Българи орловци като лъвове тичат по страшни редут, не срещат ни жега, ни жажда, ни труд. Последният напад вече настава. Тогава столетов наши генерал ревва гороломно. Млади ополченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди, геройски посрещат душманските орди, бесни и меховешки, о геройски час. Вълните намират канари тогас, патроните липсват, но волите траят. Щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измърт пред цяла селена на този славен ръд. Няма вече патрони. Грабвайте телата! Някой се изкрясква. И трупове мъртви в ръка зърчатка. И турците тръпнат друг път невидели в едно да се бият. Живи и умрели. Не, тази свобода нам не ни е дар. Днес Йос Бокана, що буря запаща, спомня този ден буре, шуми и препраща славата му дивна, като някой ек от урва на урва и от век на век. Батенберг, Търново, 8 септември.
1885 година. Да бъде известено на моя любезен народ, че на 6-ти тего, жителите на така наречената Източна Румелия, след свалянето на тамошното досегашно правителство, избирането на друго, привременно обявиха съединението на Източна Румелия с княжеството и единодушно ме прогласиха за княз и на тая област. Като приемам благото на българския народ, неговото горещо желание да се слеят двете български държави в една и постигането на историческата му задача, аз признавам съединението за Стано и приемам от сега нататък да бъда и се именувам княз на Северна и Южна България. Като приемам управлението на тая област, аз се обявявам, че животът, имотът и честа на всичките мирни жители, без разлика на вяра и народност, да бъдат запазени и гарантирани. За запазването на реда и тишината са взети всичките потребни мерки и снарушителите им се постъпват със всичката строгост на закона. Надявам се, че любезният ми народ и от двете страни на Балкана, който с такава радост и ентусиазъм посреща това велико събитие, ще ми подаде своето съдействие за заекчаването на святото дело. Съединението на двете български области в една държава и ще бъде готов да направи всичките жертви и усилия за запазване на единството и независимостта на милото ни отечество. Ясен месец вече изгрява мадрената гора, тя странджа без запява, песен мила кайдушка, тя странджа без запява, песен мила кайдушка. Врагове, врагове, навсякъде врагове! Отвътре врагове, от юг врагове, от север врагове! И всичките искат да грабят, от мен да грабят! Всичките да грабят, от мен! Той не ни е вече враг! Живите от враговете бурна и вълна по мен, не е дека срещен враг. И ето, глътнарият слог, легнал е спокойно бледен, с преминена скръп да гледа, свода ясен и дълбок. И по сивата земя, топлена от ласки южни, трепкат плахи и ненужни, с кръв на пръскани писма. Кой той и да е бил, чий козов при нас доведе, ни на вихрени победи, да умре да победил. Клетам майчина ръка, ти ли го в неволя черна, с думи на любов безмерна, утеши и прилъска. Смешна жал, нелепа жал, грохотно, жестоко време, не живот ли да отнеме той живота своя дал? И нима, вражи стяг, готвила за нас пощада? Не, той взещо му се пада. Мъртвият не ни е вече враг. Но те пак искат да грабят. От мен искат да грабят. Нощта повдига бавно траурния креп, поръсен сутрени сълзи, а в синята мъгла пълзи поток от труженици, поели път за хлеб. И въздухът е сякаш плътно напоен с въздишките на шумния ни град, които бликат и трептят по устните на сивия работен ден. А стари вълк завръща се пиян. На плячка бил съм цяла нощ, където в празничен разкош аз вдигал съм стакан по бир стакан. Бастон, дебела шуба, пура, всичко на место, а в замъглените очи банкерската душа звучи с единствената своя струна за злато. Мъглата вдига се и цял в лъчи облян гърми стохилядния град, а стари вълк на тоя свят отива да си легне, доволен и пиян. Е, кажи ми ти, вярваш ли, че нещо ще се промени? Кажи ми, вярваш ли? Вярвам. Ако не е за нас, ако не е днес, то учи за тях. Ето, аз дишам, работя, живея и стихове пиша, тъй както умея. Живота под звезди се гледаме строго и боря се с него, доколкото мога. Живота сме в разпрат, но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив, напротив, дори да умирам, живота с грубите лапи, че лични аз пак ще обичам.
аз пак ще обичам. Ето, например, сега ми окачат въжето и питат, как искаш ли час да живееш? Веднага ще ревна. Свалете! По-скоро свалете въжето! Злодей! За него, живота, направил бих всичко. Бих клипнал със зрив на ракета. Самичък простора бих търсил далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдъл, че горе небето си не е. Все пак ще чувствам приятния гъдъл, че още живея, че още ще бъда. Но ако вие вземете колко пшеничено зърно от моята вера, бих ревнал от болка тогава, бих ревнал като в сърцето ранена пантера. Какво ще остане от мене тогава? Мисля, грабежът ще бъде разнищен. И още по-право, и още по-точно. Мислят грабежа ще бъда аз. Нищо. А може би искате да сразите моята вяра. Чутре ще бъде живота по-светъл. Чутре живота ще бъде по-мъдър. И както ще мога да моля? Кошуми. Не е неуместно, резко не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите. И бронебойни патрони за нея няма открити. Няма. Открити. Стига! Аз съм българче. И силна майка мене е родила. С хубост и блага обилна е родината ми мила. Аз съм българче. Обичам нашите планини зелени. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Аз съм българче свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и родно, любя, тача и милея. Аз съм българче и растна в дни велики, славно време. Син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. Питат ли ме де зората? Не огрява първи път. Питат ли ме де земята, що най-любя на света? Тамо аз ще отговоря, де се бери Дунав рей, де от изток Черно море се вълнува и светлей. Тамо, де се възвишава горна стара планина, де Марица тихо шава и Истра киска низина. Българио, драга мила, земјо пълна с добри, земјо, што си ме кърмила, моя поклон приеми. Земјо, што си ме кърмила, моя поклон приеми. Сега вече Шалитко може да представиш вашата група и да кажеш нещо повече за, за проекта. Ние сме една, както се казва, на времето се казва самодейна, сега любителска, знам ли как да го нарека, но за мен си е самодейна театрална група. Аз и колегата сме от много отдавна, с един много, много дълъг период на прекъсване, около 30 години. Най-малата ни участница Ели е само 4-ти клас. Това е другия мой наш Васко Дуров. И сега решихме да направим нещо, което да бъде едни кратки през историята, като захватваме всеки период по нещо значимо, вързано с песните, които се пяли по това нещо. Мятам, че ни се получи. Какво да кажа друго? Бих желал всички да вие да заповядате в читалище братя Миодинови в Княжево. Там е на по-друга сцена, с по-други неща. Имаме ужасно пространство, може да с
съвместно с колегите от студио Пластелин да организираме и по-големи изложби, и по-големи литературни четения. Вратите са отворени както тук, така и там. Това е. Какво да ви кажа друго? Човек, когато иска да направи нещо, трябва да работи за него. То във всеки един аспект, дали по-добра, дали по-лоша, дали по-бързо, дали по-бавно ще стане. Важното е тези млади хора да намират своето призвание, а и ние с него като възрастни хора да не седиме в кафето да си говориме глупости, а също да помагаме да работим. Браво! Благодаря. Ами, да, 10 минути.